Здрасти, аз съм Жоро. Аз съм Ицо, ние сме две четвърти от Breakout. Ицо свири на бас и някак говори по време на интервюто. Ние почнахме като акапелна вокална формация. Ние сме от New Orleans по принцип. Но в България няма пазар за тази музика и решихме да хваме инструменти. Просто така се получиха нещата. Ненчо Стефанов, Нино Drums. И Светлю Димитров, той е китари и вокали. Всички пееме всъщност. Както казахме, ние сме започнали като акапелно госпел квадро. Значи свирим гаражен пънк рок алтернатив и реално каквото обичате ще ви хареса. И... Идеята на Breakout е да правим нещата, които винаги са ни радвали, потиквали да рокясваме заедно. И много банди са ни вдъхновявали през годините. Ние свириме заедно 10 години. Всички сме музиканти от малки. Аз съм 5 годишен свира на пиано. Ито свири на... хармоника. Барабанистът ни свири на ксилофон, което даже е истина. Свираме като малък на ксилофон. Наскоро записахме първият си сингъл, който се казва Inside. И ще имате възможност да го чуете. Записане на английски. Това е част от концепцията на бандата. Не искаме да пееме на български. Звучи ни всичко по-добре на английски. Първо, не сме патриоти. Не го правим с комерциална цел. Забавляваме се и си рокясме и така нещата ни звучат по-автентични. Все пак алтернатив рока не е измислен в Горна баня, примерно. Примерно, да. Love me tender, love me sweet. Точно така. Това е.